Здравейте, скъпи приятели и последователи! Всяка домакиня мечтае за перфектната кухня, а аз за розовата кухня. Тази моя мечта започна да става реалност. Вече съм купила доста кухненски уреди в розов цвят. Сега започвам с декорацията. Вече избрах коя стая от нашата къща ще превърна в така наречената розова стая. Ето, запасила съм се с материалите и в това видео ще видите как ще започна малко по малко да декорирам своята розова стая. Останете с мен! Първият материал, който искам да ви покажа, е този брокат или глитер в розов цвят на Фортуна, който ми направи най-силно впечатление. Всъщност този брокат ще го използвам като акцент, декорация на една от стените. Първо планирам да я боядиша в бомбонено розово и след това да нанеса от него като завършек. Мисля, че ще се получи страхотно. Нямам търпение да видя какво ще стане. Останете с мен и ще видим крайният резултат. Започвам с подготовката на боята. Представям ви невероятните цветове на Colorline. Много наситени, много красиви. Размесвам малко от цвета с бял латекс, за да получа ето този прекрасен бомбонено розов цвят. Започвам да нанасям цвета директно върху старата боя. Няма никакъв проблем, защото боите на Colorline са изключително покривни и при втората ръка цветът е невероятен, наситен, уникален. Ще видите в видеото. Предварително съм почистила стената само от прах, така че без никакъв проблем започвам да си боядисвам стената. Ще се получи уникално, цветът е невероятен. Вижте какъв наситен розов цвят. Изчаквам около час-два да позасъхне първата ръка и сега с ето тези плавни движения започвам да нанасям така наречената втора ръка. Изключително покривен цвят, интензивен, невероятен. Както казах, боите на Colorline са изключително покривни и наситени. Ето сега ще ви покажа едната част от боядисаната вече стена. Сега искам да обърнете внимание, че тук на другата стена имаше тапет. Отдолу има остатъци от лепило за тапети, но няма никакъв проблем. Виждате, не отстранявам нищо, директно върху старата мазилка и лепилото за тапети. Не е никакъв проблем да се боядисва, защото тази боя е с изключителна покривност и плътност. Така че продължавам смело напред да си боядисвам. Ето вижте какъв интензивен, прекрасен розов цвят се получава. И идва най-вълнуващият момент – поставянето на розовият глитер върху част от стената. Този брокат ще бъде като декоративен елемент към една от стените. Вижте колко интересно се е получило. Блестящо, уникално, страхотно. Кой каза, че да боядисваш стени е трудна работа? Напротив, изключително лесна, интересна и забавна, стига да имаш подходящите материали, с които да е удоволствие да работиш.
Мисля, че тези, които представих днес, наистина са страхотни. Ето това е част от крайният резултат. Брокатът на една от стените като декоративен елемент и всъщност ето това е розовият цвят, който всъщност исках за моята розова стая. Аз продължавам нататък, защото имам доста работа по нея, докато я превърна в мечтаната розова кухня.